Смятате ли, че защото когато дава думата реформа, тя не е свързана само с смесване на различни модели, е свързана с целева кадрова политика и изграждане на административен капацитет. Защото знаем, че повечето хора, когато чуят администрация, се казват, о, бога ми, още администрация. Но тук се повдига този въпрос. Така че смятате ли, че има нужда не само от повече квалифицирано, от много повече кадри в самата администрация, за да могат да менажират и качеството, но и контрол на изпълнение? Отново много труден въпрос, защото в повечето институции има добър набор от служители. Доколко те са компетентни е друг въпрос. Има и много компетентни, има и по-малко компетентни, учат се през годините. Но моето лично впечатление е, че голяма част от тях се превръщат в просто едни администратори на нормативни документи и не влагат мисъл в това, което се случва. Те просто по някакъв начин четат правилно или неправилно нормативните уреди и не искат да мислят. Спират да мислят, казват така, пиш тук, повече няма да се занимаваме. И това е в ущърб на всички. 2000-та година закона излезе беше 47 страници, сега е 200 страници. Значи някой трябва да А пък отделно, че тогава имаше 3 или 4 наредби, сега са може би над 15. Отделно има тарифи, има правилници, има други неща. С една дума, ние като освен инженери трябва да бъдем и половин юристи.